Та хора, днес ще играем Тривадор. България, да започваме. Първо съм играл, обаче днес реших да снимам на нея. Сега... Никъде 64. Я върнал 6. Аз се избирам. Не. И... Заводяване. Калган е обявена за международна година на картофа. 2000. Бях близо. Къде е първо място? Тук. Избирам тук. И тук. Така, сега. Сколько? Не знам. 0. Не знам кой това табланет ли кой беше. Ето това сега ще ме завади тук, бе. Сега ще ме запуши. Не пука да ме запуши. Аз поне да прескачам. Второ място ли съм вече? Колко съгласие в българската азбука? Не знам. 19, 20. Гласните. Браво. Колко литра вода изпива слона за един ден? 15. 160. Вижте, такъв този слон. Колко на брой вещини има триъгълник? 2. Вестични. Да, бе. Не знам. Карай, пак съм близо. По-близо съм от другите. Това е важно. Хоп. Хоп. И хоп. И битка. Ще първи аз ли съм? Извадяваме това. Така. Каква е баркод? Система за броене може би? Аз не го прочетах другото. Какво такова? Ще поговорят с уговорна дружина. Планина повдига.
Кое е най-изходната с Земята планета в Слънчевата система? Мисля, че и Сатурн. Най-изходната. Не знам. Така. Къде се намира стадиона Парк де Принс? Париж. Айде. Айде, сега трябва да завадим синия. Защото тук ще да спечелим. Сега това кой ще завади. И пак и мене, бе. Към кой музикален жанр принадлежат на първо с легендите италианските ловец? Утино. Ще го опера, бе. Абе, не ги разбирам тия, бе. Няма, сега ще завладим това. Ще го завладим в сърцето. Да са нещо лесничко. Как ще я нарече на Маргарет Тачър? Железната леди. Хоу! Кой е авторът на романа? Стивен Ричард. Питър Строб. Това. Оу. Изпадахме си жокера, бе. На какви части екваторът се разделя Земята? Екватора. На север. Изток и запад. И за малко, бе. Той ще ми завладее това, бе. Аз го знам. Ще ми завладее това замъка. Тук направи то защити замъка, бе. Бах си. Как се наричат яйцата на въшите гниди? Ето трябваше да е последен въпрос и мой въпрос. Филмът Тахта земя е 1995. Какво животно е главният герой във филма? Маймуна. Не познах. Сега съм аз. Давай. Сега съм аз. Дай сега, хора. Как се нарича техниката в живописа, когато се рисува само с молив графика? През кой век е живял цар Ивайло? 19. 2013. Как той ще е по-близо, бе? Баска гнучка. Хайде, бе. Ня, сега ще го заводим синя. Какво означава латинското израз? Да почива в мир обратно. А така, бе. Сега искам да заводя. Сега синя да заводя. Заводя това. Той тук да заведе. Линък, бе, как си? Мърфи Хари. Коя държава за прав път използва кирилицата? Сега го почитах толкова бързо, бе. Колко на брой са Беларските острови? 4. 5. И сега аз трябва да завадя синя. Трябва да го завадя. Трябва, просто трябва да го завадя. Трябва да го завадя.
Кое е най-студеното място на планетата? Не, Антарктида, не. Много съм просто, е. Много съм зле. Не искам да пускам вас. Не. Това е хора, виж. Как не го прочитах? Как е? Това е хора. Нето ми бъгна. Това ще е клипа. И малко щях да победя другия път. Харесах клипа, абонирайте се, ако не сте, коментирайте и до скоро.